Ползвайте код Рос за 10% отстъпка в OZON.BG. Така помагате на канала. Благодаря! За мои тениски, сушири, шапки и раници, линк в описанието. За да получавате известия за най-новите ми видеа, простете тази камбана! И така, какво става, хора? Съм Рос и добре дошли в първият и единствен квалификационен кръг за Лига Европа, в който се изправяме срещу отборът на френският Монпелие. Разликата в класите е просто брутална. Брутална разлика в клас. Класите Монпелие са от Франция, първенство, което е в топ 5 на Европа. И също така са 4 звезден отбор. Деца вика, не се знае на къде ще ни отвее вятъра, може един ден и в тя, нали, да върховорим този двубой и така на нашият изключително малък стадион Елф най-сетне, различни графики да гледаме. Ето го и нашият състав, момчетата, които ще се борят, ще играем дефанзивно, естествено няма какво да го казвам това изобщо. Ние колко? Брей Уондърс може би е към една звезда според мен отбора, максимум звезда и половина, и аз не знам точно. Но ето че нашият мъничък стадион е домакин на такова голямо събитие. И то също какъв отбор само. Това Муса Дембеле ли беше, че не видях? Оле-ле! Данило, Сио, Доли, Ринкон, Ойонго, Кабрао, Мендес, този не го знам. 5-3-2 или 5-2-1-2. Но по-скоро 5-3-2 е тяхната схема. Ето ги и тях. Просто днес два мача от квалификациите. Мач срещу Дъндок, направо истинско изпитание за нашия отбор, който започна брилянтно този сезон. И така, хора, да започваме. Радо Василев, човекът с чиято глава днес можем да целуваме. Започваме, хора. Брей Уондърърс срещу Монпелие. Радослав Василев, ето го центрирането на Радо. Това беше, това ще е корнер. Възможно сега за Сук. Ето го центрирането на Сук. Топката е във Фурман. Не успява да се справя той. Удар сега! Рикошет! В техният централен защитник. И това ще бъде нов корнер. Започваме ударно. Започваме с натиск срещу Монпелие. Но нищо чисто до този момент. Пробваме късмета си отдалеч. Центриране сега. Възможно за отборът ни. Отново се справя защита на Монпелие. Лац! Да ви сега Фурман! Възможно сега за Фурман и това е 1-0 за Брей Уондърърс. 20-та минута. Имаше рикошет. И ето че побеждаме в първата квалификационна среща срещу отборът на френския Монпелие. Нашият дефанзивен халф просто успя да направи нещо страхотно. Виждате колко са разочаровани техните играчи, но имаше рикошет. Страхотен късмет за нас. Иначе вратарят им спасяваше тази ситуация. Страхотен късмет за нашия отбор. Но в крайна сметка, оле. Страхотно начало, хора. Пих светена вода. 1-0 срещу Монпелие. Възможно сега. Възможно за Сио. Браво на Моран. Топката е към Лац. Можем ли да съкрушим надеждите? Ето е на втора града топката. Удар сега на Маговар. Изяжки, момче. О, тук каква грешка на техният защитник. Дени сега Су, центриране Су, възможност! И това е 2-0. Галвин отвоява нашата предина. И така в 34-та минута поставяме брутална бомба, с която успяваме да изненадаме Монпелие. Каква грешка в тяхната защита. Много, ето вижте този защитник с русата коса. Видяхте какво направи и Галвин, истинската класа по лявото ни крило, имам чувството, успява да вкара страхотен гол с глава. И така, ето че водим вече с 2-0. Браво, момчета! Браво, момчета! Дали сега тук удар отново, може би ще се получи нов рикошет. Ето атака сега за гостите, възможно сега за техният състав. Да видим какво ще стане. Удар на Доли и това е аут. Една от малкото възможности за Монпелие през днешния двубой.
И така, края на първата част, хора, брутално първо по време за Bray Wanderers. Наистина с тази игра, която показваме и срещу отборите, срещу които я показваме, наистина имам чувство, че никой не може да ни бие. Естествено това малко в кръга на шегата. И така, хора, водим на полувремето с 2 на 0 срещу Монпелие. Наистина страхотна изненада до този момент. Все още нямаме допуснат гол. Центриране в... Това беше първата минута на втората част. Дембеле отново пропуска. Опитват се гостите да върнат едно попадение поне, което ще бъде много ценно за тях. Дали започна натиска на Монпелие? Дали вече гостите ще се поориентират малко повече в този бой? Да видим сега Дембеле удар! И това е 2-1, извинявам се. Монпелие успя. Тук имаше бой, дами и господа! Дембеле се сби с Дъглас и така. Добре, как ти да е, хора, наистина? Ето че Монпелие връщат едно много, много важно за тях попадение. И така, публиката ни е разочарована, но класата на Монпелие може би те първо ще си проличи. Страхотен удар и никакъв шанс за Еван Моран. Много трудно ще да я спаси тази топка. Изненадваш беше и удара. И така, 2-1. Фърман сега търси отново удар отдалеч. Чака следващия рикошет. Никой не покри се от тук. Пасът. Ах, че. Ойонго. Възможно сега за отбората Монпелие. Лаборде. Изпуска да оцели вратата. Тук сега Су. Добър пас към ХС. Той трябва да намери някой, който играе добре с глава. Това беше и Василев, но... Монпелие. Сега е много опасно. Да видим какво ще стане. Магорна се справя. Възможно сега за Монпелие. И това е 2-2. И така, ето че французите очаквано успяха да се върнат в матча Барбоса. Виждате какви удари само. И така, никакъв шанс. Хем играем дефанзивно и пак увиснахме, но наистина контратаките на Монпелие стават брутални. Уф, това беше и Воле. Страхотна кръста, хора. И така, Bray Wanderers, Монпелие 2-2. О, каква грешка в тази защита, за малко да стане куриозен гол. Нова атака за Монпелие. Да видим сега ударът. Браво на Моран, 74-та минута. Единственото, което искам в този двубой е да не губим, защото не го заслужаваме. Определено не го заслужаваме срещу Монпелие. И ще приема резултат 2-2. Наистина, доста добре. И така, Монпелие заиграха. Много заиграха. Монпелие! Браво на Хес! Браво и Хаяс, извинявам се. Хаяс, ето че успява да изчисти в корнер. Центриране. Възможно за Лаборде. И това е 2-3. Тотален обрат през втората част. И резултатът вече е 2-3 в полза на Монпелие. Това прави нашата задача изключително тежка във Франция. Където ще видим нов стадион в тази поредица, което е много хубаво. И така, страхотен гол тук на Лаборде. И резултатът вече е 2-3 в полза на Монпелие. Доли. Възможно сега за четвърти гол за Монпелие. Този път Еван Моран е стабилен. И ето че успява да спаси тук. Да видим сега. Топката е към Су. Ще успее ли Су да стигне до нея? Не. Все още не е изчистена. Възможно са за отбората Монпелие. Дембеле. Това ще е победа за отбората Монпелие. Но с колко е въпроса? Тъй като вече с огромна жалост влизаме в последната ситуация за този двубой, хора. Бихме се мъжки, но за огромна жалост разликата в класите е наистина брутална. Особено да обърнеш от 2-0 до 2-3. Изисква се много за това. И така, да видим последната ситуация за отбората Монпелие. Само да допуснем още един гол. Топката е изчистена. Две гради за отбората на Монпелие. Ласта пропуска. И така, хора, загубваме от дома първият квалификационен матч срещу отбората Монпелие. Напълно очаквано.
Но започнахме брилянтно. Първото по време беше наистина брутално, но разликата в класите е голяма, хора. Нямат нищо общо Монпелие с който и да е отбор от нашето първенство. И така, хора, в крайна сметка, от една страна се радвам, защото е доста по-реалистично така, но от друга страна ми е кофти, защото пропиляхме тази хубава предина. Bray Wanderers, Монпелие, 2-3. Другото да ви кажа, PSG са разбили Арсенал за Суперкупата на Европа, абсолютно никакъв проблем за тях. По отношение на Шампионската лига, само имало е квалификационен рунд и имаме и плейоф, т.е. два квалификационни кръга, което е много интересно. И виждате обаче 4-0, как да го видим всъщност това нещо, не знам, но виждате Олимпиакос са отстранили за жалост Корк Сити с общ резултат 6-0, което е адски много. И така виждате останалите резултати. Копенхаген продължава, Лион, Загреб, Бенфика мисля, че Аякс, Молде или Мьолде, не знам. И в плейофите, ето, е тези ще бъдат, как да го кажа, двубоите, като естествено това са обърнатите матча. Малко ковци са го направили, за да видим точно как стоят щата, но общо взето това ще се отборите борщи за Шампионската лига. А по отношение на Лига Европа, както виждате, сега къде сме ние? Ето да, 3-2. И също така нека да видим нашият... не това. Момент само. По отношение на Лига Европа, нека да видим. Дънток са направили 1-1 от дома срещу PSV Eindhoven. И също така Derry City трябва да видим какво са направили. Derry City. Аз що не ги виждам Derry City? Ето ги Derry City. Победили са Rangers с 1-0 от дома. Еми да, доста по-хубав съперник, отколкото нашия. Но да продължаваме към домакинството си срещу Дъндок. Ето ни отново. Вау! Този сезон времената са много по-яки, хора. Ауче красиво, между другото. Много обичам мачове през деня. Така че ето, че хора се изправяме срещу Дъндок. Отборът, който завърши на втора позиция през изминалия сезон. Отборът, който победихме два пъти в последните два мача. 4-1 като гост. Естествено, те бяха с 10 души. И след това 2-0 тук, на този стадион. До момента те имат 7 точки. Мисля, че се намират в момента на втората позиция. И също така те... Или са на третата, не знам. Но в крайна сметка... Единственото им гостуване до този момент беше на Уотърфорд и то да завърши при резултат 0-0. Все още те нямат загуба, ние също нямаме загуба, нямаме допуснат гол също така. И предполагам, че сега ще бъде напълно различно, отколкото Лига Европа. Боже, колко беше трудно срещу Монпелие, хора. Изключително тежко се играеш срещу тях. Първото по време добре, обаче второто така ни напънаха, че направо ни разкатаха. И в крайна сметка отдавна не бяхме допускали 3 гола в един матч. Направиха нещата да изглеждат изключително лесни французите. Но сега се съсредоточим върху нашата лига. Знаете, Корк Сити отпаднаха от Шампионската лига. Дъндок сега имат много важен матч с PSV също така. Така че ще бъде интересно да видим какво точно ще стане днес срещу Дъндок и естествено това е много важен двубой за нас, тъй като може да определи деца вика титлата. Така че, в смисъл ще покаже на къде сме, тъй като Дъндок според мен е най-хубавата справка за това. Да започваме, хора, Брей срещу Дъндок. Топката е към Пендер, удар с левия крак на Пендер, възможно сега за Кели. Центриране, много добре също Тук беше видян на Нун по страхотен начин. Сега Нун ще напомня ли за себе си? Какъв пропуск! В 14-та минута печели слънцето, хора. Миналият сезон го изграхме изцяло вампирски през нощта. Но сега наистина много интересно. Страхотна атмосферата бих могъл да кажа. Но сега отново удар на Нун отдалеч. Така, този пас беше страхотен сега. Нун, да видим, Нун, 1-0 за отбор да Брей. Нун напомня за себе си с този невероятен удар по земя и така
прави резултата 1-0 за Bray Wanderers. До този момент Дъндок играят наистина добре, обаче тук определено нещата не бяха по план за тях. Страхотен удар на 0 и ето, че повеждаме в резултата срещу Дъндок. Натиск на Дъндок, натиск на Дъндок, който ще завърши ли с гол? Да! 32-та минута е щастлива за гостите, защото Конали успява да дабва шливе и простак. Успява да изравни резултата за Дъндок, най-титулувания според мен отбор в, или поне последните години в Ирландия. И така, ето че допускаме първият гол за първенството. Ох, каква грешка в нашата защита. Нещата могат да станат още по-лоши за нашия отбор. Но Моран е направо желязо. И така, хора, края на първата част, идва отборът на отборът на Дъндок изглежда по-добрият отбор, но и да не забравяме, че ние сме отборът, който играе с почти цяло резервен състав. Не знам, ако нашите титуляри се завърнат, как ще бъде, но според мен ще бъде доста по-добре. И така, крайна сметка, хора, един-един срещу Дъндок и двата отбора гледаме хем да се пазим за Лига Европа, хем в същото време да се постараем да победим тук. Възможност сега за Дъндок. Много трябва да внимаваме в тази ситуация. 2-1 за Дъндок. 48 минута. Отново обръщалка. За огромна жалост. Изглежда, че нашият дух е малко по-пречупен. След загубата от Монпелие. И Бенсън отбелязва за 2-1. Дали това ще бъде първата ни загуба за този сезон? О, грешка на Моран! Да ви кажа, ще се справим в тази ситуация. Ще има ли удар отдалеч? Да, има удар! Това е градата! Отново удар! И Моран спасява Леле. Възможност отново за Дъндок. Конали. Той решава да стреля. Според мен много-много грешно решение. Су! Центриране Су! Възможност сега за Петър и това е 2-2! Ето, че успяваме да изравним срещу отбората Дъндок и така. Човекът, който ще напусне сега терена, също се е Пендер, тъй като ще влезе и Василев. И ето, че успяваме да изравним срещу Дъндок. Много важно. Много, много важно е това за нас, естествено, защото ни трябва самочувствие и особено у дома. Не искам да губим този сезон изобщо. Може ли това да стане, не знам, но в крайна сметка изравняваме на Дъндок. Топката е към Су. Каква грешка сега? Су, възможно за Су удар. О, горната града. Сега Василев е с топката. Опитва се да центрира. Опа. Възможно сега за отборът ти. Не. Пасът е към Су. Той веднага се обръща и шутира и това ще бъде аут. Опа. Възможно за последните минути. Моран ще спаси ли? Да. Браво, бе, Моран. Браво, бе, изрод. И така. Успяваме да запазим равенството, обаче последната дума ще бъде на гостите. Моран, изключително, изключително сигурен. И така, хора, край на този двубой, завършваме 2-2 и след 3 поредни победи вече сме с един хикс, което за мен е добър резултат, защото в крайна сметка ние имаме. В крайна сметка бяха с резервен състав. Това имам предвид. И така, хора, в крайна сметка Bray Wanderers и Дъндок завършат при резултат 2-2. С което за мен е успех. И така, след този кръг, както виждате, всички мачове са 2-1. В смисъл, всеки един домакин си е взел своето с 2-1, само ние не успяхме да победим Дъндок. И виждате Шамрок с трета загуба вече. Трета загуба за Шамрок. Бохемия спечелиха, Уотърфорд с първа загуба. Но в крайна сметка в класирането за сега водим ние. С 2 точки пред Дъндок и шампиона Корк Сити. До момента само трети отбора нямаме загуба. Иначе всичко останало е загубило. И виждате на дъното на таблицата Слайго Ровърс с 2 точки. Между другото, ето ги групите на Шампионската лига. Само е така, ще ви ги оставя да ги видите набързо, защото се тегли жребия, общо след това. И така, хора, за пръв път виждаме нов стадион в тази поредица, а именно този на Монпелие. Forest Park Stadium, който май не е техни оригинален, но ето, че сме в Лига Европа.
адски якото е между другото. Това оранжевото изключително много ме кефи. Как е направено и Лига Европа на всичкото отгоре. Просто е брутално всичко. И така хора, ето че започваме с втория двубой от квалификационния кръг за групите на Лига Европа. В първия двубой вече, както разбрахте с началото на клипа, загубихме с 2-3 от дома. Наистина много, много тежък двубой. А и като цяло не смятам, че заслужавахме да загубим, тъй като първото по време ние бяхме по-добрият отбор, през второто те ни смазаха, обаче крайна сметка класата си показа. Ето го отборът на Монпелие. Дембеле, Сио, Доли, Ринкон, Данило, общо взето, така като гледам, са същите както в миналия двубой. Ние ще играем с нашите титуляри и дали това ще ни е последния двубой за евротурнирите за този сезон? Може би. Тъй като тук съм с племенника си, тъй че може се кефиш като карам гол. Да, и така, Моран, дъгласният капитан трябва да сменя. Може би, кой заслужава? Саливан по-скоро заслужава капитанската лента. Но, както да, ето го нашия състав, хора, Лига Европа, много, много се надявам сега да успеем да се противопоставим на Монпелие. Може би ще играе отново дефанзивно, тъй като да се надиграем с такъв отбор. А, има графити! Видях графити на стадиона. Тъй като да се надиграем с такъв отбор, просто ще бъде... Не мисля, че е най-логичното нещо. И така, да започваме. Ето го Сио. И да започваме, хора. Монпелие срещу Брейлодърс. Реваншът. Дали сега Агуарето. Ново центриране. 1-0 в 5-та минута. Мисля си, че това е края. Тъй като вече много ще ни е трудно. Трябва да отбележим цели 3 гола на Монпелие до края на този двубой. Не виждам как ще стане това нещо. Може би сега ще трябва да излезем в атака, не че ще да има някакво значение за тези първи минути. И виждате, класата на Монпелие просто е съвсем, съвсем друга. И така, 1-0 за Монпелие и общо 4-2 в общия резултат. Никакъв шанс за Моран. Дано само да ни падне много морала в отбора, защото тези три двубоя изглежда, че няма да може да постигнем победа. Добър пас сега към Хес. Нека да ви сега той какво ще направи центриране на Хес. Възможно сега за Галбин и това 1-1. Ето че изравняваме резултата в 9-та минута. Каква изненада, само стига си обикалял, бе. И така, ето че нашето ново ляво крило успява да отбележи с глава, между другото, и в първия добой пак по същия начин. Виждате колко се досат французите. Страхотна атака и бързо изравнихме в резултата. Виждате, никой не падаше Галвин и мисля, че Галвин трябва да е, в крайна сметка. И така, 1-1 и ето, че успяваме да върнем гола. Ойонго сега да видим, центриране, удар сега, браво на Моран, успява да спаси Брей от второ попадение. Между отново ми харесва самата атмосфера, която е направена в Лига Европа, много е готино направено всичко с графиките. Ринкон, опа, нещата са много... Оф, това е дуспа. Дуспа в 18-та минута, за жалост, закъснял шпагат на Маговърни. Това може би ще бъде жълт картон или съдята ще го пощади, поне е добре, поне ни пощади. И така, възможно за Монпелие отново да излязат напред в резултата. Моран се свърши работата, обаче нещата тук... За жалост, просто трудно се играе също такъв отбор. Много трудно дори. Нека да видим сега Моран. Моран ще успее да спаси тази... Да спане. И така, Дембеле успява да отбележи за 2-1 за Монпелие. И отново трябва да караме 3 гола до края на матча, но... Естествено, това... е почти невъзможно. Не е с този отбор. И така, само за 19 минути, хора, имаме вече цели 3 двубоя. И си мисля, че тук Монпелие тотално убиха интригата в двубоя. Страхотен пас сега тук, да видим какво ще направи. Топката ще стигне до наш играч. Възможност! И това е. Доли. Възможност сега за Монпелие и това е 3-1. Дали ще станем свидетели на най-голямата ни загуба начело на Брей Wanderers? И между другото, хора, да ви кажа, това е изключително много ми харесва. Дори да ни бият с 5-6-1, няма значение. Харесва ми това, защото в крайна сметка внася голям реализъм. Защото в реалния живот точно това ще да се случи.
щеше да е примерно 5-6-0 за отбора на Монпелие. Щом ли това може да се случи в FIFA-та, значи тази, това ниво на трудност е наистина много добро. И така, за огромна жалост обаче за нас тренери. Сега. Су. Центриране! Възможност сега за Галвин! Ако беше вкарал вече трети гол с глава Галвин срещу Монпелие, това щеше да си е направо. И да. Възможно сега за Дембеле, удар! Уф, доли! Това ще бъде аут за нас. И така идва край на първата част и ето, че губим на повремето с 3 на 1 от Монпелие. Както ви казах, просто класата е напълно различна. 4 звезди на отбор срещу звезда, звезда е половина максимум. В крайна сметка. Или 2 звезди, не знам и аз. Горе-долу сме на нивото на Дъндок според мен в момента, но просто разликата е огромна и до този момент не можем да създадем нещо по-интересно. Много добра! О, трябва да се спре. Браво! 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 Галвин! О, какъв пропуск отново! Наистина, наистина, наистина това! Галвин сега обръща посоката. Топката към Василев! Удар на Василев! И това е спасяване на Ле Комте. И така, ето че Монпелие отново след идеалната чудесна изява на вратаря им се справят. Браво на Хайес, страхотно се включи в тази атака. Да видим сега Хайес към Василев. Василев намира Галвин. Галвин сега шутира! И това е 3 на 2! Браво, браво, бързо! Не че имаме шанс, но в крайна сметка успяваме да намалим резултата. Страхотно! Просто Галвин показва страхота класа, наистина невероятен гол и така. Успяваме да намалим на 3 на 2 срещу Монпелие. Но въпреки това остават ни 3 гола да вкараме, за да ги отстраним. Ако направи то с 3 гола! 3 гола! Това не го очаквах, хора! Дембеле просто тук... Не знам как я смери тази топка. Мислих си, че ето нашия централен защитник ще отбие топката, но не успя. О, възможност за Дембеле, знаете, той е много бърз, се излиза Моран. Браво на Моран! Браво на Моран! Тук направо младият Холивуд. Така, възможност сега за Фърман, удар! И спасяване! Е, това не е истина. Това дали ще бъде корнер е въпроса. Ще бъде корнер и така, хора. Ето ги последните ни мигове в Лига Европа, въпреки че не сме в групите на Лига Европа, но в крайна сметка ние сме... Ще отпаднем в квалификациите за Лига Европа, може би с общ резултат 6-4 от Монпелие, което според мен е наистина изключително достойно. Но пък от друга страна не отговаря чак толкова резултат на това, тъй като те още през първата част успяха да ни да решат нещата в двубоя. Така че... Както и да е, и така, хора, ето че отпадаме в квалификациите на Лига Европа. Това не знам от кое не се е случвало между другото. Но в крайна сметка съм много, много, много доволен от Брей Лондърс, тъй като загубихме само с 6-4 в крайна сметка. И 3 от головете ги вкара Галвин, което направо според мен загатва за страхотен потенциал. 4 удара за Дембеле, 1 гол за него. И сега просто ще видим какво ще стане в другите мачове? Derry City и Dundalk. Дали ще успеят поне един от тях да влезе в групите на Лига Европа? Монпелие, Брей, 3 на 2. И така, хора, ето го и жребият за групите на Лига Европа. Просто искам да видим дали в някои от групите ще попаднат Derry City. Я да видим. Лех познан. Derry City, ето, успели са. PSV обаче са отстранили Dundalk. Така че просто най-голямата изненада е, че отборът на Derry City, отбор, който завърши на 7-ма позиция, мисля, че миналия сезон ще играе в групите на Лига Европа, но ние няма да играем третите, нито пък Dundalk, които бяха втори. Просто имаха огромен късмет при жребия и им се паднаха Rangers, които са си, нали, в крайна сметка не са нито Монпелие, нито PSV. И така, хора, това беше от този епизод. Продължаваме с Ирландия. И общо взето ще се борим за това, ако зимуваме на първо място и същото време имаме повече победи, отколкото загуби, което нали 100% ще бъде така, това означава една звезда на полусезона. За следващия клип, хора, Уотърфорд, гостуване на Уотърфорд, които в момента се намират в добра форма. След това сме домакини на Сейнт Патс и гостуване на Слайго Ровърс, нашата черна овца.
Дали ще можем най-сетне да ги победим, не знам, но общо взето нито един от тези три мача не изглежда на пръв поглед много тежък. Така че благодаря ви, че гледахте, ще се видим в следващия клип. До тогава и бъдете здрави!